Често, когато искаме да включим тренировки в ежедневието си, попадаме в капана на възприятията, като за да е ефективна тренировката трябва да е поне час, два, защо не и три. За да имаме резултати, трябва да следваме една конкретна програма на всяка цена. За да извлечем ползите за физическото си здраве, трябва да спазваме програмата на конкретен треньор, да посещаваме конкретна зала и ако спрем тази схема, край с резултатите. А тренировката не е ли супер изтощаваща, да сме убити след нея, въобще няма броим. А хоби спортовете, които обичаме да правим, не могат да са част от физическата активност и изобщо не ги броим като физическа дейност за седмицата. Подобни възприятия има още много и всяко е по-грешно и подвеждащо от предходното. В работата си с клиенти виждаме, че често подобни възприятия служат и за оправдания, защо не успяват да включат физическа активност, но по-често те просто не знаят, че всъщност има и нормален начин. А всички знаем колко много ползи има физическата активност, регулярната такава, за нашето ментално здраве, физическа форма, контрол над стреса, емоциите ни, да сме в цялостно добро здраве и да имаме нужния тонус да се справим с всички предизвикателства на нашето ежедневие. Всичко това спомага не само нашата текуща физическа форма, но и нашето дълголетие и това да сме в оптимална форма цял живот. Основното предизвикателство за хората, които търсят да включат тренировки в своето ежедневие, продължава да е как да ги дозират и как да намерят какво работи за тях на този етап от техния живот. Вярвам, няма нужда да уточнявам, че всички възприятия, които изброихме преди малко, трябва да ги забравим и да се оттърсим от тях. Защото ефективната регулярна физическа активност е такава, която може да спазваме редовно в своето ежедневие, да знаем как да адаптираме и най-вече да не ни смазва и да не ни пречи на всички останали неща, които имаме да правим през деня. И най-вече тя може да включва абсолютно всякаква физическа активност, която обичаме да правим. Разходки, танци, плуване, тренировки във фитнес, тренировки навън. Всичко, което обичаме да правим, е добре дошло. И не на последно място, ефективната физическа активност е такава, която може да адаптираме при промени в нашето ежедневие, рутина или нужди. Например, ако пътуваме често, да знаем как да се раздвижим, когато сме в хотел, когато сме някъде в планината или на друго място, което не позволява да правим обичайните неща в своето ежедневие. Но и също така, напълно да знаем и да осъзнаваме, че дори да пропуснем известно време тренировки, това в дългосрочен план не е проблем. Друга ситуация, която често срещаме, е например да дойде етап, в който да ни омръзнат фитнес тренировките и да искаме да правим нещо друго. В такъв момент може да планираме тренировки в къщи и най-вече знаейки, че това не променя тяхната ефективност за нашето физическо и ментално здраве. Примерите и опциите са безкрайни. Важното е ние да сме проактивни в търсенето им, защото първо решение има и второ помощ също има.